всички, които са отделили време, на всички, които присъстват в тази своеобразна аудитория. Темата на днешната лекция е обвързана по някакъв начин, всъщност много пряко обвързана с празника, който предстои, с това, което ни очаква в края на седмицата. Това ще бъде малко по-различен празник от всички тези, които хората от моето поколение помнят. Но като се замисля човек, нашите спомени са като едно своеобразно мигване, като един миг в сравнение с църковната история. А какво да говорим пък за вечността или за вечния живот, за което всъщност ще стане дума в настоящата лекция. Темата всъщност съдържа две теми, или по-скоро две подтеми. Възкресението е първата тема, а вечният живот е втората. Всъщност ние не можем да говорим нито за възкресението, нито за вечния живот, без да предположим и без да поставим поне три предварителни условия. Или казано по друг начин, поне три предпоставки. И тези предпоставки са от изключително значение, за да може всъщност да разберем какво празнуваме. Какво се случва не просто веднъж в годината, а буквално всяка наша седмица. Защото първият празник на Възкресението всъщност е всяка неделя, всеки от неделните дни. Всеки ден, който следва съботата. Всеки ден, който буквално във времето на апостолите, във времето преди да се завърти годишния кръг, християните са се събирали, общували са, били са заедно на трапеза, вършили са това, което Христос е казал, че очаква от тях да вършат. За да се осмисли техния опит, за да се осмисли всъщност опита на църквата, който пак ще кажа близо 2000 години, ние имаме нужда от тези предпоставки. Кои са те? На първо място небитието. Добре е да знаем какво имаме предвид, какво има предвид църквата, изобщо богословието, когато говори за небитие. Какво е живот и какво е смърт? Смъртта е на трето място, но в никакъв случай не е последната от предпоставките. Всъщност тя е една от, може би, най-важната. Защото ако не беше смъртта на базата, на която да успоредим случилото се по времето на Възкресението на Христос, случилото се, което ние празнуваме всяка неделя, всяка година, ако не беше правилното разбиране, ако не беше разбирането за смъртта, изобщо ние нямаше да имаме основание да празнуваме. Може би Евангелието без смъртта и Възкресението щеше да бъде просто една книга, която съдържа поученията на Христос, изцеленията му, възкресенията, всичко това, което той е изрекал или е извършил. Нямаше да го има това, което прави християнството значимо. Нямаше да го има това, което прави християнството всъщност важно. Важно не просто за световната история или за цивилизацията ни, а за всеки един от нас. Защото ако имаме отговор на въпроса за смъртта, ние всъщност имаме най-важният отговор. Ние обикновено отбягваме тази тема, предпочитаме да не говорим за нея, но вижте, дори в времето, в което църквата празнува най-големия празник, празникът на живота, празникът на Възкресението, в най-тържественото песнопение тя два пъти споменава думата смърт. Христос възкреси из мертвих, смерти у смерт поправ. Христос възкръсна от мъртвите и победи смъртта. Ако смъртта не беше важна, ако тя не ни поставяше сериозни въпроси и ако Христос не беше дал отговор точно на тези въпроси, тогава християнството нямаше да има смисъл. Но да започнем от начало. Всъщност първата предпоставка е небитието. Ако трябва да го формулираме или по-скоро да дадем някакво определение за него, ние във всички случаи ще влезем в изкушението да го превърнем в предмет или по някакъв начин да очертаем неговите граници. Особеното на небитието или когато говорим всъщност за небитие, ние всъщност очертаваме отсъствие. Трудно е да поставиш граници на отсъствието. Затова небитието може да бъде мислено само контекст или по-скоро успоредено до това, което наричаме битие. И тук стигаме до първия стих от книга Битие, първия стих в Библията изобщо, в който четем думите: в начало Бог създаде небето и земята. От небето и земята църквата и богословието изобщо имат предвид видимия, невидимия и видимия свят.
всъщност основната диада в богословието не е духовно и материално, а сътворено и несътворено. Но когато Бог създава, Той поставя начало. И всъщност това начало коренно различава библейската перспектива от всички, които до тогава или във времето, в което библейската история се развива, са обяснявали произхода на времето, произхода на битието, произхода на света изобщо и на боговете включително. Най-малкото в гръцката традиция имаме цикличност, в която всичко се повтаря. Всичко по някакъв своеобразен начин тече. Така както се сменят сезоните. Пролет, лято, есен, зима, пролет, лято, есен, зима, пролет, лято, есен, зима, и никой не може да каже кога е началото. Никой не може да каже има ли всъщност начало. Защото и боговете се вписват в този кръг или по-скоро в тази своеобразна спирала, която няма начало и няма край. За разлика от тази перспектива, библейската посочва една конкретна точка, от която започва началото или която всъщност е начало. И тази точка буквално разделя нашия разговор за битието на две. Това, което е от нашата страна, това, което е отсам и това, което е отвъд. Това, което е отвъд, е това всъщност, в което няма време и пространство. Това, което е отвъд, е всъщност това, в което нямаме измеренията, с които ние сме свикнали, измеренията, които ни дават понятията, с които боравим, измеренията, които ни дават буквално опита, с който можем да се похвалим към днешна дата. Но какво имаме от другата страна? От другата страна имаме този, който създава всичко. Може да се каже, че той е битие, което е само по себе си съществуващо. Или казано по друг начин, той няма причина извън себе си. Забележете, не говорим за Бога като за нещо, а като за някой. Нещата обикновено са абстрактни. Изключвам тези, които имат предмет на осезаемост. Но едно е да говорим за Бога като за сила, като за енергия, като за присъствие. А съвсем друго е да говорим за Него и да се обръщаме към Него на ти. Когато говорим с Него или за Него по този начин, ние винаги имаме конкретна личност. Когато искаме да избягаме от отношението личност-личност, тогава си служим с абстракции. Тогава говорим за природа, тогава говорим за случайност, тогава говорим за съдба, тогава говорим за висше благо и за какво ли още не. Но този, за който Свещеното писание ни говори, е конкретен. Той е личност. Той се разпознава като аз и ни разпознава като ти. Съответно ни дава основанието ние да се разпознаем като аз, всеки един от нас да го направи и да се обърне към него на ти. В този смисъл, от другата страна на началото, там отвъд е този, в който няма време, няма и пространство. Той поставя основите на това, което ние наричаме свят, съществуване, творение, но самият той е необословен от света, от творението, от това, което ние осезаваме около себе си. Или казано по друг начин, това, което е отсам, отсам началото, има причина, която стои извън него. Този, който е отвъд началото, този, който предшества времето и пространството, е необословен. Той няма причина за съществуването извън самия себе си. Или казано по друг начин, той е самобитен. Да бъдеш самобитен означава да имаш извора на живота в себе си. И всъщност, ако се огледаме, ние си даваме сметка, че можем да бъдем всичко друго и сме всичко друго, освен самобитни. Ние винаги имаме нужда от нещо извън себе си, извън нас самите, за да бъде устойчиво нашето съществуване. Достатъчно е да огладнеем, за да си спомним за това. Достатъчно е да се лишим от тези условия за живот, които правят съществуването ни възможно. Достатъчно е да попаднем в разредена атмосфера или в температура, която не можем да понесем, или да се лишим от храна за известно време, или от вода, или от каквото и да било друго. От всичко това, което всъщност ни обославя. Поставени под условие. И в този смисъл, ако погледнем своето съществуване, ние ще видим, че то е в висша степен обословено съществуване. От най-високите до най-низките прагове, под които трябва да минем.
те във всички случаи ни карат да се приведем, да се съобразим по някакъв начин, да избегнем тази неспособност за съществуване, която сами в себе си носим. Откъде идва тази неспособност за съществуване? Тук е вече темата за небитието. Защото ако Бог твори, Той не твори, или казано по друг начин, Той не еманира съществуването. Той не ни извежда от себе си като някакво продължение на Неговата същност, на Неговото естество. В същото време Той не ни създава или не създава това, което ни заобикаля, от нещо съществуващо успоредно с Него. От някаква друга реалност, която е съвечна, която също е лишена от време и пространство. И в този смисъл, поне от библейска гледна точка, говорейки за Бога, ние не можем да говорим дуалистично. Или казано по друг начин, не можем да е също толкова абсолютна, колкото Той е. В този смисъл, ако Бог твори, Той не твори от нещо, което вече съществува, защото то би било също като Него, лишено от време и пространство, и би било равно по вечност на Него, и всъщност би било равно на Него. Би било друг Бог. Или би го лишило от това, което ние имаме предвид, когато говорим за абсолют. В същото време Той не създава света, еманирайки същностите от своята същност. Всичко това, което е сътворено, не е част от Неговото естество. И тук е радикалната граница. Сътвореното е обусловено, има причината извън самото себе си, а несътвореният стои от другата страна. Той е необусловен от никаква причина, която е външна. И тук въпросът за основата или за онтологичната основа на нашето съществуване е отговор на това къде стоим, върху какво стъпваме. Всъщност, ние стъпваме върху своето отсъствие. Или казано по друг начин, ние стъпваме върху небитието като онтологична основа на това, което сме. В същото време ние сме битие, което реално може да осмисли себе си, реално може да осмисли своя творец, заради това, че той се открива на същото това творение. Открива му се като аз, разпознава го като ти. Тоест, в това отсъствие има нещо, или по-скоро има някой, който преодолява отсъствието. Извеждайки свещната ни основа, е това, което няма битие. И ако ние съществуваме, ако ни има, то е защото някой ни е извел в съществуване. Някой е превърнал небитието в съществуване, в битие. И в пълния смисъл на думата, това битие е обусловено. Той има условия за това да го има. Той има условия за това да съществува. Пристъпваме към следващата предпоставка. И тя е живот. Всъщност да съществуваш означава да имаш живот. Само че този живот не е някаква автономна форма на себереализация. Този живот е обусловен. По отношение на небитието, той се различава по своето съществуване. Ако за небитието можем да говорим като за отсъствие, като за лишеност, то за живота можем да говорим само като за реално присъствие, като за нещо актуално, като за нещо налично, като за нещо, което е антитеза, антипод на небитието. Животът е битие сам по себе си. Животът може да бъде мислен или като даденост, или като дар. И тук има отново две възможности, или най-малкото два начина да си обясним съществуването и нас самите. Ако ние приемаме нещата като даденост, ако ние ги приемаме като нещо, което е безвъпросно, нещо, което е безпричинно, тогава всъщност ние говорим за Бога. Защото в Бога няма причина и в Бога няма външен фактор, който да го обославя. Това го различава от нас. Докато ние сме обусловими и обусловени на всички нива. От най-елементарното, от храненето, от условията, в които съществуваме, до раждането ни, до създаването ни.
Тоест, във всички условия, в които ние живеем и продължаваме живота, ние имаме причина, която е извън нас. В този смисъл, животът ни е обусловен и ние го разпознаваме като дар. Ако ние го разпознавахме като даденост, като случайност или като самобитност, някак си пораждаме храната, която ни е необходима в самите себе си. Не се нуждаем от нищо друго. Получаваме живота в самите себе си. Не се нуждаем от родители. Продуцираме, създаваме всичко това, което е необходимо, за да ни има, отново като нещо, което просто ни е дадено. Ние не се нуждаем от никой друг, който да го дава, който да го обославя, който да го предполага. Ако мислим за живота като за дар, тогава мислим в библейска перспектива. Ако мислим за живота като за даденост, тогава изключваме библейската перспектива и можем да построим всяка възможна кула и всяка възможна конструкция върху тази предпоставка. Библейската перспектива ни казва, че животът е дар. Когато говорим за дар, ние винаги предполагаме поне две отношения към него. Едното е отношението на благодарност и другото е отношението на неблагодарност. Най-малкото всеки почтен човек ще каже, че един дар трябва да бъде приеман с благодарност. Независимо дали подаряваме или получаваме подарък, благодарността е това, което съпътства. Благодарността е това, което, без което подаръкът престава да бъде подарък. Престава да има смисъл дори. А ако библейската перспектива ни казва, че животът е дар, че той е възможен само като подарък от този, който е живот сам по себе си, живот с главна буква, тогава съществуването на човек, съществуването на света, съществуването на реда, който изобщо наблюдаваме около себе си във Вселената, е обусловено от нещо, за което ние най-малкото можем да кажем благодаря. От нас не се очаква нищо друго. Освен, как да го кажа, освен от да бъдем малко по-премерени в своята самооценка. Примерно, ако можем да изядем един хляб, да не купуваме два. Да не изхвърляме храна. Да не злоупотребяваме с това, от което имаме нужда. Да се задоволяваме с това, което е потребно. Защото ако ние разхищаваме, ако ние ползваме повече, отколкото ни е необходимо, това е ясен знак, че всъщност ние не благодарим за това, което имаме, не го ценим като подарък, а го приемаме като даденост. Когато приемаш нещо за даденост, ти си готов да го изхвърлиш. Ти всъщност не го цениш. И в този смисъл, дали приемаш храната за даденост или човека до себе си за даденост, ти можеш да постъпиш по един и същи начин. Ти можеш да злоупотребиш с него, можеш да го игнорираш, можеш във всички случаи да изхвърлиш половината от него, която не ти харесва, примерно, но не и да го оцениш в тази пълнота, в която оценяваме подаръка. В този смисъл животът също е обусловен. Животът на творението е обусловен от този, който го поражда. Животът на детето е обусловен от неговите родители. Животът на всички нас е обусловен в по-малка или в по-голяма степен от хората около нас, от тези, които ни заобикалят. От нашето семейство, от нашата общност, от нашето общество, от всичко това, което ни дава основанието да не се чувстваме самодостатъчни, и би трябвало да сме отговорни към това, което имаме. Най-малкото да го ценим и да благодарим за него. Това е втората предпоставка. Третата. И малко казах, че това е всъщност е най-важната. И това е въпросът за смъртта. Казах също, че ние отбягваме тази тема. Обикновено не говорим за нея. Въпреки, че тя е толкова категорично налична, толкова категорично присъства в живота на всеки един човек, че е достатъчно просто да видим биографията на някои от тези, които са били преди нас. В тази биография винаги има две дати и те са константни. Те са константни. Датата на раждането и датата на смъртта. И никой не може да избяга от тези две дати. Ние можем между двете дати да правим всичко.
Ние можем изобщо да игнорираме втората дата, ние може да изхвърлим от разговора, може безспирно да празнуваме само своето раждане и никога да не говорим за това, което наричаме смърт, просто поради факта, че в нашата интуиция, дълбоко в нас, даже много по-дълбоко от това, което предполагаме като интуиция, е загнездено, вкоренено, втъкано е усещането за това, че животът не бива да спира. За това, че ние сме създадени за да живеем, а не за да умираме. И когато четем стиховете в библейските книги, които ни говорят за смъртта, ще прочетем нещо много конкретно. Бог сътвори човека за живот, а смъртта не е част от този живот. Тя идва в последствие. Тя идва като втора тема, буквално, като втора стъпка, като втора страна на битието. Тя идва като неканена гостенка и остава. Всъщност, тя остава и до такава степен стеснява границите на нашето битие, че ние, притиснати от нея, се налага да правим избори. Всъщност, в първия случай, в който библейският текст ни говори за смъртта, е свързан с грехопадението и с това, което се случва в Едем. Адам е предупреден, че в момента, всъщност първите човеци са предупредени, че в момента, в който вкусят от едно от дърветата, които ги заобикалят, в момента, в който вкусят един от плодовете, които са им на една ръка разстояние, без друго ще умрат. Какво означава всичко това? Виждаме го в следващите стихове. Всъщност, какво виждаме? Каква е историята? Съвсем схематично. Ако човекът е създаден за живот и общува с този, който е живот с главна буква, този, който е необословен живот, този, който дарява, създава, поддържа живота, този, който е отвъд битието или по-скоро отвъд сътвореното битие и няма начало или край, ако човекът общува с него, това означава, че той общува с извора на живота. Тук, забележете, има един много характерен стих в Евангелието от Матей. Тогава, когато Христос е отведен в пустинята и е изкушаван, и изкушението да превърне камъните в хляб му е дадено като възможност. Ако той превърне камъните в хляб, всички ще се обърнат след него. Всички ще тръгнат след него. Защото той ще нахрани всички. Той ще даде това, което всъщност всички обещават. Да нахранят света. Да задоволят потребностите на всички около нас. На всички нас буквално. Христос отхвърля това изкушение с думите: не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което идва от Божиите уста. И когато прочетем този стих за първи път, или когато го чуем за първи път, всъщност ние си задаваме въпроса: как може да се храниш с слова? Как може да се храниш с думи? Всъщност да се храниш в този смисъл означава не просто да консумираш. Означава да имаш извор на живота, да имаш ресурс за съществуване, което в случая е наречено слово. Всяко слово, което идва от Божиите уста. Ако го разширим, ако разширим перспективата, всъщност трябва да кажем, че ние се храним, или че човекът се храни, или човекът според Христос се храни от Божието присъствие, от Божието съществуване и от начина, по който Бог се обръща към човека. Всъщност това е извор на съществуването, извор на живота, извор на битието, който дава основание на битието от сам, на сътвореното битие, да съществува по начина, по който вечното битие съществува. Или да го кажем по друг начин, да съществува вечно. Ако Бог няма начало и край, ако Бог е вечен живот, ако Бог е извън измеренията на времето и пространството, той може да сподели тези начини на съществуване със своето творение. И всъщност това е в логиката на творението, в смисъл на съществуването ни. Затова ние изключваме смъртта като възможност, затова ние изключваме смъртта като тема за разговор изобщо, защото тя не се вписва в нашата интуиция за живот вечен. Не просто за живот, а за живот вечен. Е, ако думите на Христос са не само с хляб ще живее човек, за всяко слово, което идва от Божиите уста, това означава, че в самата зора на човешкото съществуване пред първите е имало избор.
да живеят вечно с помощта на този, който е обусловил тяхното съществуване, който ги е извел в битие и който е създал условия, в които това битие да трае вечно, в което няма смърт. Кога се появява смъртта? Когато човекът избира за извор на своето съществуване погрешен извор. Това е все едно да отидете на бензиностанция и да заредите дизел с бензин. Или обратното. Това е все едно да използвате уред в неподходяща мрежа. Резултатът ще бъде ясен. Всъщност, изборът на Адам, изборът на Ева, е точно такъв. Те избират за извор на своето съществуване нещо, което е качествено по-ниско от самите тях. И обръщат гръб на този, който ги е извел в съществуване и ги храни със своето присъствие, със своите слова, със своите думи за живот вечен. Ако обръщаш гръб на живота, ти няма как да не се обърнеш към това, което наричаме смърт. И именно затова библейският текст обяснява или описва по такъв начин предупреждението. В момента, в който обърнеш гръб на това, което се очаква от теб, без друго ще умреш. Без друго ще умреш всъщност не означава просто физическо умиране, защото виждаме, че Адам и Ева остават, продължават да живеят, създават потомство и умират доста по-късно. Но има нещо, което вече се е случило. Има една смърт, която вече се е случила. И тя се е случила в тяхното отвръщане един от друг. Или по-скоро тяхното отвръщане от Бога, избирането на извор за живот, който е по-нисък от, дори от тях самите, дори от нас самите. И това ни дава отговор защо ние всъщност сме обословени от толкова много неща, които нямат същата стойност, каквато може да има човешкия живот. Каква е стойността на една чаша или на една бутилка вода? Никаква. Но ако се лишим от вода, на нас ни е необходимо една седмица, може би не повече, и ние сме до там. Ние просто преставаме да съществуваме. Ние просто умираме. Ние губим живота. Всъщност, в тази наша прегръдка със смъртта, която виждаме в праотците, която виждаме в зората на човешкото съществуване и оттам нататък всеки един от нас, който е обословен от своите родители, а те от своите, а те от своите, а те от своите и накрая всички от Адам, ние наследяваме тази своеобразна прегръдка, която започва да отброява времето ни от момента на зачатието ни. Земята, както казва един съвременник, един от най-големите светци и подвижници на 20 век, като свети Юстин Попович, е една своеобразна, обвита от една своеобразна паяжина, в която земя просто не може да се роди нещо и да не умре. Всъщност тази паяжина до такава степен погръща всичко, че няма как да говорим за живота, без да говорим за неговия завършек или без да предположим най-малкото неговия завършек. И в този смисъл смъртта е не просто физически феномен, не просто физиологичен такъв. Тя е явление, което е противното на общението, противното на общуването. Противното на това да бъдеш лице в лице с някого. Забележете още в момента, в който се отварят очите и на двамата и разпознават в себе си нещо, което очевидно не са разпознавали преди това. Първата реакция на Адам и Ева е да се скрият един от друг. Това е смисълът на смокиновите листи. Те се скриват един от друг. Да се скриеш от другия при положение, че живееш с него, означава, че нещо в общението ви вече не е същото. Означава, че има граница, която всъщност е премината. И от тази граница нататък започват измеренията на смъртността. Да се скриеш след това от Бога, който те търси, за да общува с теб, търси те, за да те нахрани със своите слова, търси те, за да ти даде това, което всъщност само той може да ти даде, да ти даде живота, да ти даде вечния живот. Да се скриеш и от него означава да обърнеш гръб на още една реалност, на още една величина. Всъщност в опита на Адам и Ева имаме отвръщане на човека от човека и отвръщане на човека от Бога.
И накрая това паметно оправдание. Не аз, а тя. Не аз, а тя. Не аз, а жената, която ти ми даде. Не аз, а змията, която ти създаде. И с други думи казано, не ние, а ти. Не аз, а ти. Винаги, когато казваме ти, ние косвено обвиняваме. Ние косвено осъждаме. Ние косвено търсим причината извън самите себе си и се опитваме да изградим собственото си достоинство върху недостоинството на другия. Всъщност, това, което успяват нашите прародители да сторят, въвеждайки смъртта, а те въвеждат, както казва библейският текст, поради завистта от дявола влезе в този свят смъртта, поддавайки се на тази полулъжа и полуистина, която дяволът им сервира, поддавайки се на изкушението да имат за извор на живота това, което е на една ръка разстояние, нито повече, нито по-малко, поддавайки се на изкушението да бъдат самодостатъчни, да имат живота като свое самобитно качество, а не като нещо, което получават като подарък, като дар, за който да благодарят, вместо благодарност те започват да се обвиняват. И смъртта вече шества в този микросвят. Всъщност това е начинът да превърнеш рая в ад. Да спреш да общуваш с другия, да му обърнеш гръб. И не случайно в православната иконописна традиция профилът е начинът да покажете отчуждение. Ако погледнете иконата на Тайната вечеря, ще видите, всъщност ще разпознаете Юда по това, че той е единственият профил. Всички останали са или анфас, или три четвърти профил, но във всички случаи и двете очи са видими. Юда винаги е в профил. Защото профилът е начинът да изразите отчуждението си. Профилът е начинът да очертаете смъртта. Профилът е начинът и отвърнатото лице е начинът, по който и в библейските текстове виждаме как някой е загубил благоволението на друг и той е отвърнал лицето си от него. А тогава, когато Бог отвърне лицето си от някого, това е неминуема смърт. Това е неминуема гибел. Това е неминуема присъда. Затова и смъртта е обословена от нашия избор. И по-скоро от избор, който я въвежда и я прави реална. Прави я реална до такава степен, че тя се превръща в най-тежкото бреме, от което човекът трябва да се освободи. Което тегне над човека, което го застига независимо каква възраст ще доживее, каква социална стълбица ще изкачи, какво ще бъде положението му в това общество, каква ще бъде самооценката му и всичко останало. И така стигаме до темата, всъщност до основната тема. Това бяха предпоставките, сега стигаме до Възкресението Христово. И въпросът какво го прави толкова значим ден, за да го наречем Велик ден, въпросът какво го прави толкова значимо събитие, че да е всъщност най-важният празник за един християнин изобщо, и какво го прави благовестие. Всъщност тази тема може да бъде както обобщение на всичко това, което християнството има да каже на този свят, така и въведение в това, което един християнин може да сподели. Не случайно Възкресението на Христос е проповедта на апостолите. Или по-скоро в проповедта на апостолите Христовото възкресение е благовестие. Думата благовестие е другият начин. Всъщност начинът на български да кажем Евангелие. Евангелие в превод от гръцки означава блага вест, благовестие. Коя е благата вест? Благата вест е, че този праг на смъртта, който е изглеждал толкова категоричен, толкова закономерен, толкова като че ли естествен, казвам го в кавички, защото въпреки нейната естественост, ние избягваме да говорим за нея. Ние приемаме, ние празнуваме. Да имаш живот, след като смъртта е толкова неумолима, е във всички случаи благовестие.
във всички случаи е блага вест, във всички случаи е добра новина. И всъщност, когато Христос праща учениците си на проповед, още във времето, в което е в Палестина, а и след това, след своето възкресение, той ги праща, за да споделят или да кажат на този свят две неща. Първото е, че Месия е дошъл. Че е дошъл този, който древните са чакали. А всъщност те го чакат още от времето на Адам и Ева. По един много характерен начин, може да го наречем метафоричен, непосредствено след грехопадението, непосредствено след всичко това, което е описано за състоянието на Адам и Ева, има няколко думи, които поколенията след тях различават и разчитат като обещания. Обещание са това, че ще дойде някой, че този някой ще се роди, ще се роди по начинът, по който се ражда всеки човек, ще порази, ще победи, ще изхвърли буквално от нашия свят този, който доведе смъртта при нас, ще извърши нещо, което обикновен човек трудно би могъл да направи. И дори всички хора заедно. Това е обещанието. Обещанието, което отците на църквата понякога наричат протоевангелие. Обещание, което всъщност казва, че въпреки всички последици, които се струпват на главата на човека, проклятието на земята, мъката при раждането на дете, пота, с която да изкарваш хляба си, всичко това, което изобщо предстои човека да вкуси от тук нататък, са само един етап от това, което предстои да се случи. И то ще се случи тогава, когато дойде обещаният. Тогава, когато дойде Месия. Всъщност, когато Христос идва и когато събира апостолите си, той е разпознат от тях именно като този обещаният. Има една характерна така тристепенна скала, ако може така да я наречем, в начинът, по който Христос говори с дошлите да го слушат. Обикновено и много често той говори с притчи. Притчи, които всъщност притчите ги са слушани от всички. Но малцина са тези, които остават да попитат за значението. Малцина са тези, които остават да попитат какво имаше предвид, като каза тази притча. Тогава Христос на тях разяснява смисъла. Разкрива смисъла, който винаги е фокусиран в Царството Божие, в това, което е отвъд пределите на този свят. Апостолите, учениците му са обикновено тези, които са оставали. Тези, които са искали да чуят отговорите. Тези, които не просто са слушали притчите, но са искали да стигнат до същността на притчата. И на едва трима от тях той показва реалността на царството, за което притчите загатват. Само на трима от тях той показва своето преображение. Само на трима от тях той показва своята божествена, своето божествено присъствие, своята божествена реалност. Та в този смисъл притчите, тълкуването на притчата, самооткриването на Бога в преображението. Всичко това е дадено и всичко това присъства в живота на Христос, за да могат хората, които Той избира, а те, забележете, са обикновени хора. Те не са изкусени нито от научното дирене, нито от спекулативния начин на мислене, нито от жаждата за власт или за каквото и да било друго. Те са хора дори, които кърпят мрежите си, защото нямат пари да си купят нови. Но тези хора започват малко по малко, стъпка по стъпка, да разпознават в него този, който е чакан, този, който е обещаван, този, който всъщност им дава отговорите, преди те да са задали въпросите. И когато се случва възкресението, тогава всъщност те стигат до тази връзка, необходима връзка между отговор и въпрос. Възкресението на Христос е не просто изпълнение на обещание, което е дадено. Възкресението на Христос е възстановяване. Възстановяване на какво?
възстановяване на човека в Христос. Има един епизод в Евангелието, в който един от учениците му го пита, или по-скоро го моли, казва, покажи ни отца и стига ни, това ни е достатъчно. Като че ли няма да имаме нужда от други аргументи, няма да имаме нужда от други обяснения, няма да имаме нужда от други от думи дори. Просто ни го покажи. Така както Моисей е искал да види Бога и не е могъл, така както Илия е искал да го види, така както всеки старозаветен човек, всички от времето на Адам до времето на Христос са искали да го видят и не са успявали, не са могли. И тогава Господ му отговаря, който е видял мене, видял е отца ми. Тоест, ако ти искаш да видиш Бога, виждаш мен. Или ако ти виждаш мен, всъщност виждаш Бога, Отец, който ме е пратил. Затова в иконографията иконата на Христос Пантократор е била в много дълъг период от време достатъчна като икона на Троицата. Защото когато кажем Христос, ние казваме помазаният, обещаният. Обещаният от кого? Помазаният от кого? Тогава стигаме до Отец, до този, който го прати. Какво е помазанието? Тогава стигаме до Духа Свети. Така че, виждайки иконата на Христос, ние всъщност виждаме богословието на Троицата в нея. Ние виждаме това, което е открито и това, което е изявено, проявено. С това всички случаи в Евангелията, в които Христос се кръщава или се преобразява, в които присъстват било чрез глас, било чрез някакъв друг знак и Отец и Дух Свети, наричаме богоявления. И ги празнуваме като своеобразни самооткривания на Бога. Не просто някой пророк го посочва, не просто някой пророк казва, той е там, той е тук, а самия Бог се открива. Така че в този смисъл, когато Христос казва, който е видял мене, видял е отца ми, в същия смисъл могат да бъдат предположени думите му, ако ние му зададем въпроса, покажи ни Адам и стигане. Или покажи ни човекът и стигане. Защото, както ще видим после и в думите на св. Апостол Павел, той е последният Адам. Той е този втори Адам. Той е този Адам, който първият е трябвало да бъде. В този смисъл, в Христос ние имаме образа и на Бога, и на човека. В Христос ние виждаме и Бога, и човека. И в този смисъл, обещаният възстановява. Възстановява стария Адам. Възстановява това в него, което всъщност Адам губи. Възстановява най-ценното. Възстановява живота. Затова възкресението е победа на живота над смъртта. Затова възкресението е празник на живота. Затова възкресението е празник на живота не просто като съществуване, което е обословено от водата, от храната, от атмосферата, от температурата, от наличието или отсъствието на вирус или каквото да било друго. А съществуване или живот, който надхвърля границите на нашите измерения. Който надхвърля границите на това, което обикновено измерваме в пространствен или в времеви порядък. Да възстановиш човека означава не просто да възстановиш Адам в състоянието, в което е бил преди, но и да надградиш Адам, да реализираш, да осъществиш това, до което Адам само се е докоснал, до което първият Адам само е вкусвал. Затова възкресението е и възстановяване. Възстановяване, което може да се каже затваря кръга. Изпълнява обещанието. Дава това, което е загубено. И на трето място, възкресението е начало. Начало, което има отношение към всеки един от нас, дотолкова, доколкото Христос е като всеки един от нас, бидейки и човек. Това е нашето начало и ние го заявяваме в момента, в който се кръстим. Защото нашето кръщение всъщност е кръщение в живота на Христос.
кръщение в Христа. И в този смисъл вече ние, ако цитираме думите, ако се спрем, ако погледнем думите на Светия апостол Павел, ще кажем, че ние не умираме за себе си и не живеем за себе си. От момента, в който човек се кръщава, той се обръща към живота. Обръща гръб на това, което до тогава го е плашило, оттискало, форматирало, обославило, защото от този момент нататък смъртта е обезсилена. И имаме конкретно емпирично основание да твърдим това. Казваме го на базата на апостолското свидетелство. Нито един от нас не е бил очевидец. Дори самите апостоли не са били очевидци на това, което се е случило в нощта на Възкресението. Те са били скрити. Тя ги е било страх. И това е толкова човешко и толкова нормално, че просто няма нужда да бъде обяснявано. Страхът е човешко качество. И апостолите не са били чужди на това човешко качество или на което и да било друго, което ги е карало и да се отрекат от Христос, или да се скрият, или да загубят надежда, и в същото време да останат заедно. В същото време да останат заедно. Забележете, във времето, в което им се казва за това, че Христос е възкръснал, те са заедно. Възкресението на Христос е начало не просто за един живот, който от тук нататък няма да бъде подлаган на смърт. Възкресението на Христос е необратимо начало. То е необратимо начало, което всъщност прави благовестието изпълнено със смисъл, прави християнството изпълнено със смисъл, и ако лишим християнството от него и го сведем само до етичната, до нравствената страна, до поучението, до това как да бъдем по-добри, а това означава да го лишим всъщност от най-важното. Да го лишим от това, заради което ние сме станали християни, заради което ние сме наследили тази традиция, върху която сме стъпили вече, върху която да надграждаме или би трябвало да надграждаме. От Възкресението е много лесно да бъде направен преходът към вечния живот. Погледвам си часовника, защото си давам сметка, че това са сериозни теми и аз го очертавам само схематично. Ще оставя време за въпроси, разбира се. Но казвам, Възкресението е обвързано с вечния живот, защото този вечен живот е това, което Бог има. И това, което Той може да сподели с нас. Това, което Той може да ни дари. Това, което Той може да направи възможно за усвояване и за споделяне от човек. А в контекста на това съществуване, което не знае пределите на нашето съществуване или на нашите ограничения, ние трудно можем да опишем параметрите му. Ние трудно можем да опишем измеренията му. Защото Той е извън нашата представа за нещата. Извън нашите, как да го кажа, ограничени от времето и пространството категории. Знаем само, че всяко добро даяние, всичко, което идва до нас, идва от Отца, чрез Сина, чрез Христос и в Духа Свети. И че този Дух Свети е необусловен от историята. За разлика от Христос, който се ражда като човек по времето на Кесаря Августа и умира при Понтия Пилата, за да възкръсне в третия ден. Духът Свети е пратен, за да продължи в историята, необусловена от кесарите, необусловена от наследниците на Понтия Пилата, необусловена от която и да било цивилизация или от която и да било идеология. Това, което Христос е извършил в рамките на своя земен живот. Всъщност, присъствието на Духа, даването на Духа е продължението на това, което Христос показва, открива, споделя и дава като храна за живот вечен на своите ученици. Затова и движението на човека към вечния живот
е в обратната посока. В духа, чрез сина, към отца. Нямаме друг път. Ако търсим това, разбира се, ако търсим нещо друго, пътища много. Но ако търсим плодовете на възкресението, ако търсим плодовете на съществуването си изобщо, ако задаваме въпрос за това, всъщност ако задаваме най-важните, екзистенциалните въпроси, за смисълът на всичко, за началото, за това, което е преди началото, за това, което е след края, тогава няма друг начин, няма друг път, освен чрез този, който ни ги дава всички тези неща. Противното ще бъде отново, като да отидеш на бензиностанция с дизел и да заредиш бензин. Или обратното. Противното ще ни кара да избираме неща, които ни дават временна храна, след която ще огладнеем отново, след която ще ожаднеем отново. И никога няма да се наситим. А в момента, в който видим, че другия има повече от нас, тогава ще искаме и неговото. Тогава ще прекрачим още една граница. Ако ние възприемаме околния свят като ресурс за нашето съществуване и то като единствен ресурс, това означава, че трудно ще намерим граница в човешката история, която да спре човека. Ако обаче надхвърлим тези параметри, най-малкото мисловно, ако започнем да мислим за съществуването като за нещо, което е отвъд границите на това, което осезаваме само, тогава ще си дадем сметка, че всъщност да пътуваш или да се движиш от или в духа, чрез сина към отца, е среща в това движение, което идва, или в това действие, което идва от отца, чрез сина и в духа свети. И в този смисъл думата действие е важна. Ако искаме да го кажем така, че Аристотел да ни разбере, ще използваме неговата дума, ще използваме думата действие, думата енергия на гръцки. Това е Божието действие, което винаги идва от Отца, чрез Сина, в Духа Свети и което присъства в тази реалност, която ние наричаме църква. И в която се случват всички тези неща, с които имат вече 2000 годишна давност и които всъщност неща празнуваме. В Духа, чрез Сина и при Отца има още няколко точки или по-скоро няколко подтеми, на които искам да се спра, и това ще бъде завършика на лекцията за днес. Ако четем Евангелията, ще видим, че евангелист Йоан е като че ли най-изчерпателен, най-често поставя акценти на това, което ние наричаме живот вечен. И тук искам да обърна внимание на поне на два стиха. Първият е от Евангелието на Йоан, в който четем. Истина, истина ви казвам, който слуша Словото ми и вярва в Оногова, който ме е пратил, има живот вечен. И другият стих, който е от първото послание на Евангелиста, четем. Ние знаем, че преминахме от смърт в живот, защото обичаме братята. Който не обича брата си, пребъдва в смърт. Всеки, който мрази брата си, е човекоубиец и знаете, че никой човекоубиец няма живот вечен, който да пребъдва в него. И тук поставям акцента върху три неща. Който слуша, който вярва и който обича. Ето ви измеренията на вечния живот, по начина, по който Христос ги открива на апостолите, още във времето, докато е с тях. Всъщност, тези от вас, които ходят на литургия, ще видят същата степен, или по-скоро същата тристепенна структура. В началото ние слушаме Словото. Слушаме апостолското четиво, слушаме Евангелието, слушаме проповедта върху прочетеното. След това изповядваме вярата си. Вярата в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и на земята. След това изповядваме и любовта си. Когато пристъпваме на трапезата, когато сме разпознати като сътрапезници, като чеда, като
такива, които вече са разпознали Бога като своя отец и се обръщаме към Него на ти, като му казваме Отче наш, и които пристъпваме, за да се храним с Него, призовани с думите, с вяра, с страх Божия, вяра и любов. Тоест да слушаш, да вярваш, да обичаш, са неща, които можем да открием както в литургичното последование, така и в беседата на Христос с учениците Му, но съм сигурен и в ежедневното общуване. В общуването с хората, които слушаме, в които вярваме, в които обичаме. Защото ако обичаш само себе си, или ако мразиш някого, ти нямаш дял във вечен живот. Превръщаш се в убиец. Превръщаш се в такъв, който е отвърнал профила си от другия, или по-скоро, който е отвърнал лицето си от другия, показал му е своята страна, умъртвил е общуването помежду и по този начин е поканил смъртта да влезе. А в тази смърт няма живот вечен. Така че това, което засяга ежедневната ни, как да го кажа, битност, ежедневното ни съществуване, е да слушаме и да разбираме това, което слушаме. Да разбираме и да осмисляме вярата. Да си задаваме въпроси. Защото просто без въпроси няма да бъдем човеците, към които Бог се обръща. Да преминаваме от смърт в живот, защото обичаме. Защото само когато обичаме, ние можем да разпознаем другия и той да... или по-скоро да направим себе си достъпни за това той да ни разпознае. Това са измеренията, в които думите за вечен живот от Евангелието от Йоан в 6 глава, тя цялата е посветена на тази тема, думите на Христос за вечен живот са това, което задържа учениците при Него. Тези, които не искат да си тръгнат, когато виждат, че Словото Му е трудно за разбиране. Тогава, когато Той им казва, че ще имат Него като храна за живот вечен, и те казват, не, това е, просто няма как да го разберем, довиждане, отиваме си. Има няколко човека, които остават. И Той ги пита, не искате ли и вие да си тръгнете? А те му казват, при кого да отидем, Господи? Ти имаш думи за вечен живот. В този смисъл, и като финал, като нещо, което ще завърши и изложението, и лекцията за днес, е акцентът, който, или по-скоро акцентите, които е добре да имаме предвид винаги, когато говорим за празниците, които предстоят. Независимо дали ще празнуваме по един или по друг начин. Независимо дали ситуацията ни е кой знае колко уникална. Тя е уникална в рамките на нашето поколение. Пак ще се повторя. Но в рамките на това, което историята помни, не е кой знае колко уникална. Има нещо обаче, което в случая, и ще го кажа накрая, няма как да не бъде отчетено като уникално. И това е възможността да бъдем с вас днес. Възможността да бъдем в тази аудитория. Може би преди 100 години това нямаше да бъде възможно. Може би преди 20 години дори това нямаше да бъде възможно. Затова искам да благодаря на всички, които се потрудиха, всички, които направиха възможна тази форма, всички, които направиха възможни тези лекции, както на инициаторите, така и на екипа, който работи. Благодаря на колегите, които говориха преди мен, научих доста неща от тях и задочно благодаря на тези, които ще говорят след мен, защото се надявам да науча много неща и от тях. А на всички вас благодаря за отделеното време. Сега, има въпроси. Бих искал да попитам на фона на тревожността от коронавирус, докъде би могла да стигне така наречената икономия в православието? Думата икономия, хубав въпрос, благодаря за него. Думата икономия има много широк смисъл и един по-тесен. Широкият смисъл е във всичко това, което Бог върши, извън самия себе си. Старата българска дума е домострой, или понякога казваме домостроителство. Домостроителството на Бога е създаването на този свят, промисленето на този свят, изкуплението на този свят, спасението на човека и на света и на всичко останало. Но ако стигнем конкретно до коронавируса и до това, което се случва около нас в момента,
Икономията, предполагам, в случая е въпрос на, как да кажа, на административна или на канонична мярка. Икономията може да бъде разбирана в контекста на това, което имаме като предание. Или в контекста на това, което имаме като наследство. А ние имаме наследство, което има близо 2000 годишна история. От това наследство ние можем да вземем всичко. Това е нашето наследство. Ние можем да вземем от това наследство всичко, което разсъдителността на нашите пастири предполага. Ние можем да вземем от опита, защото, пак казвам, то е наш опит. Та в този смисъл, ние можем да вземем от опита, който сме имали, преди да дойде тази пандемия до нас, непосредствено от миналата година, от по-миналата, ние можем да вземем от опита, който сме имали, от преди 1500 години. И можем да ползваме всичко това. Достатъчно е да се използва разсъдителност. Достатъчно е разсъдъкът, който Бог ни е дал, да бъде използван по предназначение. Така че, независимо дали това е изпитание или друго, коронавирусът е изпитание за целия свят, но аз съм сигурен, че в живота на всеки отделен човек има конкретни микроотрови или микровируси. Трябва да използваме латинското звание на думата отрова, за които тровят битието ни, които тровят живота ни. Така че докъде би могла да стигне така наречената икономия в православието? Тя би могла да стигне до там, докъдето всъщност ние притежаваме традицията, наследството, преданието, всичко това, което православието по някакъв промислителен начин е успяло да съхрани. А то има много лица. То не е само наличното в 20 век, то е налично и в 1 век, то е налично и в апостолския век, то е налично и в късната античност, и в ранното средновековие, и в късното средновековие. Ние имаме всичко това. Какво ще изберем? Зависи от това какво носим на раменете. Какво молим или за какво молим Бога и как използваме тези дарове, които Той ни е дал. Втория въпрос. Надявам се да съм отговорил на първия. Всъщност този въпрос може да бъде тема на дори на една конкретна лекция, но нямаме време за това. Съжалявам. Доколко е обословена свободната воля на човека? Тя дар ли е за човека или даденост? Благодаря за въпроса отново. Ще се опитам да го обясня просто. Свободната воля на човека се изразява или по-скоро се изчерпва в нашата способност да се обърнем с лице и в нашата способност да се обърнем профил или да отвърнем лицето си. И в този смисъл ние сме напълно свободни да изберем между две възможности. Ако ние нямахме тази свобода, ние нямаше да бъдем вменяеми. Ние нямаше да носим отговорност. Нещо повече. Ние дори нямаше да можем да обичаме. Ако нямахме свободата, ние нямаше да бъдем и човеци. Но това винаги е избор между две възможности. В този смисъл, нашата свобода е обвързана от наличието на две възможности. Затова можем да кажем, че тя е обословена. Но в това, коя от възможностите тя ще избере, тя може да бъде необословена. Тя може да бъде рационална, тя може да бъде ирационална, тя може да се обърне към Бога, тя може да се обърне към противното на Бога. И примери за това в историята имаме достатъчно. Следващия въпрос.
Как тълкувате, който намери живота си, ще го изгуби, и който изгуби живота си заради мене, ще го намери? Матей, 10 глава, 39 стих, в контекста на Възкресението. Много хубав въпрос също. Имайте предвид, че думата живот и думата душа в библейски контекст са синоними. Дотолкова, доколкото за еврейското, за библейското мислене изобщо, душата не е субстанция, която има някакво свое битие, някакво свое съществуване, а е животът сам по себе си. Или казано по друг начин, това, което Бог е вдъхнал на човека, това, което е направило човека различен до такава степен, че да не може да намери сред животните приятел нему подобен. Разбира се, той може да се избере домашен любимец, но не е такъв приятел или такъв събеседник, който да бъде на неговото равнище и с когото той да общува. Който да бъде за него извор на, как да го кажа, потвърждаваш битието му и потвърждаваш самоличността му. Та в този смисъл, ако който намери живота си, ще го изгуби, и който изгуби живота си заради мен, ще го намери, предполага тълкование. Какво имаме предвид, или по-скоро какво Господ има предвид, когато казва, че може да изгубиш живота си заради него, за да го намериш? Кои от измеренията на нашия живот разпознаваме като своя идентичност? И кои от измеренията на нашия живот ще преминат границата отвъд? Или ще останат с нас във времето, в което ние стигнем до втората дата от нашата биография, за която говорихме толкова дълго време? До предела. Да изгубиш част или някой от своите идентичности е въпрос на постоянна оценка. Даже нещо повече, на постоянна самооценка. Има идентичности, които няма да бъдат с нас. Има неща, които няма да бъдат с нас в пак и битието. Има неща, които ние си мислим, че са значими, а те всъщност не са. И затова казаното от Христос е въпрос на постоянна преоценка на това какво е значимо в живота ни и какво си струва да запазим, какво си струва да намерим и какво си струва да загубим. Струва си да загубим това, което всъщност, дори да го загубим, то не бива да ни разклаща. Това, което молците могат да разядат, това, което ръждата може да унищожи, това, което кръците могат да откраднат. Това са неща, които не би трябвало да ни лишават от идентичност, да ни лишават от равновесие. И има други, които също няма да бъдат разпознати в преминаването ни отвъд. Има идентичности, които няма да влязат с нас в царството. Въпрос на разсъдителност е да оценим кое ще влезе и кое няма да влезе. Ще го дам като един елементарен пример, който винаги така коментирам с моите студенти. Представете си, че сте на квартира и искате да направите нещо добро. Правите ли основен ремонт? Смените ли дограмата? Какво правите всъщност? При ясното съзнание, че няма да останете в тази квартира вечно. Или поне ще останете до времето, в което хазяинът не промени плановете ви, или пък вие не намерите нещо друго. Та в този смисъл, нашият настоящ живот е като своеобразна квартира, в която има неща, които си струва да запазим, и има неща, които няма да вземем със себе си. Това, което ще вземем със себе си, е това, в което си струва да инвестираме. По модерен начин казвам. Това, което си струва да намерим, това, което си струва да търсим, и това, което няма да вземем със себе си, е това, заради което не бива да плачем, когато го загубим. Така че това е да загубиш и това е да намериш. Няма как да го разберем без контекста, в контекст на Възкресението, питате, или по-скоро поставяте въпроса, контекста на Христовото Възкресение, в контекста на нашето Възкресение, няма как извън този контекст да разберем дадения пример. Надявам се да съм бил ясен. Благодаря за въпросите отново. Беше ми приятно. Благодаря на екипа, на хората, които работиха тук. Надявам се да се видим, ако Бог даде, някой ден на живо. Благодаря отново.